Здравейте! От Автокъща Автоактив сме ви приготвили чудесна оферта за Jeep Grand Cherokee. 3 литра CRDI, 218 конски сили, теглич 3500 кг му дават на теглич за любителите на каравани и ремаркета. Чудесен джип, доказан и качествен джип. 3 литра мотор, 218 конски сили, двигател на Мерцедес. Уникални алуминиеви джанти, автоматик. Едно чудесно Grand Cherokee, налично на нашата автокъща. Климатрониче, навигация, кожата. Възможно е да бъде взет от нас този джип и на лизинг. В момента имаме и други интересни предложения. Може да разгледате нашия вебсайт. Желая хубав и успешен ден от Автокъща Автоактив.